Казвал съм го, коментирал съм го в канала си, имам дори малко влогче от САЩ. Не си прекарах никак добре, защото попаднах на едни дами, които бяха феминистки а, от Южните Балкани. В същото време а, постоянно ядяха, само мислеха какво да ядат и да пият. Аз тогава бях изправил алкохола и бях като наистина м соло барабани. Сам си се оправя. Някакво балканя да казваше било там. Да, да. Но много ми беше отварящо очите това преживяване. Аз винаги съм искал да отида в тази държава, наистина, за да видя как в крайна сметка тя функционира. И забелязах няколко много отличителни неща. Наистина, а, едно чувство, което, да кажем, в България го няма, може би защото аз живея тук и тук се чувствам по различен начин. Но там чувствах, че а, както вървя по улицата, усещам, че мога да съм какъвто си поискам, стига аз да спазвам законите. Да. И това е много особено, защото някои хора у нас искат точно обратното. Ти да не си какъвто си поискаш и в същото време да не как беше, спазваш законите. Как беше у нас и песен карай бясно на чермени на червено, сбий се, води ме в някоя квартална кръчма. Ай е класика тук, поетите класика, цитираме да, да, вече. Класиците, класиците поети. Но ако мога да ти така преведа цялото си приключение в САЩ от десетина mm -hmm. дни, това е изречението, в което казвам, че аз вървя и се чувствам, че мога да бъда какъвто си поискам, стига аз да не нарушавам реда и правото на всеки друг да бъде какъвто си поиска и да спазвам законите. Това усещах аз. Ами тя не случайно тази известна поетеса Ема, няма се второто име, която пише може би е Ода за статията на свободата, когато там в годините около неното издигане и по спомен там имаше някои изречения, свързани с това, нали, елате всички унеправдани и потиснати в земята на свободата. Мисля, че беше точно от това стихотворение. Да, тази, тази държава, тази щатите, като идея, те са, те са създадени именно като през обещанието за свобода. Обещанието за свобода и отново ще цитирам правото на всеки, гарантираното от Бога, дори ако щеш, право на всеки да преследва да се стреми към щастието. И да, това е наистина място, на което ти и моето усещане е такова. Ти се ходейки по листън и се чувстваш точно по този начин. Никой за нищо няма да те укори. Стига да не нарушиш закона. Нали? Но не само в Штатите е така. Напоследък съм ходил един-два пъти до Европейски държави до Германия. Там също е така. Там също е така. Там също си свободен до този момент, в който ти спазваш обществените правила и норми. Тук, тук за съжаление, у нас, за съжаление, може би това е проблем, че ние нямаме ясна, ням, ням, нямаме ясна идея като общество, струва ми се, именно за тази линия на маста, която е между нас двамата. Влиза в кадър, предполагам. Влиза влиза. Чудесно общия план, нали? Да. Нали, а, границите. Ние нямаме ясно разбиране за границите. Моята граница, твоята граница, границата на закона, от която не преминаваме. И затова е възможно този сюжет, който наскоро се разигра, нали, предочитени и, и, още, и още отеква, нали, в политическия живот ДПС, разделението в ДПС. А, всъщност един от, една от проявните му форми каква е? там е ни 30 или колко милиона, от един общ кредит 150 милиона, взета от една фирма, свързана с един, една одиозна личност на прехода, е, насочена към погасяване на кредит на друга одиозна политическа личност от прехода е, и целият този механизъм нали, се задейства от трета одиозна личност нали, в политиката нали, на прехода. Говоря съответно за Вълка, Доган и Пеевски този вече, вече, на вече, не, вече не, любовен триъгълник, нали, очевидно. Брати и сестри, 52% от вас все още не са се абонирали за канала Чефо. Веднага ще ви кажа, ако го направите, това ще даде шанс на мой канал да излиза на много повече хора в необятното YouTube пространство и YouTube алгоритъм. Нека да се стримим към това поне 80% от зрителите на канала да имат абонамент. Така че Ударете subscribe, ударете една камбанка. Това ще бъде вашата подкрепа за моя труд. Мерси. това е така, защото наистина ние нямаме усещането за това, че има граници, към които не трябва да вървим и не трябва да ги преминаваме. Нали, не може да вървим, но да не ги преминаваме. И по тази причина, като се преминават непрекъснато във всяка една посока граници, вижте скарането по улиците, примерно, какво, нали, по пътищата и по улиците, какво се случва. Ето днес дори, докато идвах към студиото ти, нали, с колата, няколко пъти някакви ауспуси покрай мен такива, как се казваха, тия сеща, много парпорът и такова. Палят асфалта и някакви юнаци герои по Софийските улици. Значи, ако някой може тия дни, преди седмица, две, не си спомням точно имаше репортаж в някакъв регион на България при ограничение 60 км бяха заловили, нали, заснели някакви десетки хора, от които десетина карали с по 140-146 км в час. Това са абсолютно хладокръвни убийци на пътя. Значи ние нямаме елементарното усещане за закон, който не бива да нарушаваме. И за това нашето усещане за свобода се изкривява в такава гротеска, в която хите тази песен. Нали, а, напий се, карай бясно, мини на червено, сбий се и ме води в квартал на кръчма. Нали? Това не е ценностната система като общество. Иди на кръчма, напий се, сбий се, карай на червено и карай бясно. Нали? И да ревнуват другите да ни завиждат. Егати обществото, ако е основано върху тези ценности. И пам, нали, Навърха на върха идва коцето Копейкин и казва казва трябва да има нов народен съд, защото Американците ни откраднаха златото. И, и затова са ни виновни политиците. И тия, които гласуват за него, и тия, които ще защитат тази негова идея и ще ти режират в троски групи, в Телеграм, в ТикТок и не знам къде, ако прочетеш как пишат, то е полубългарски. Да, то е. Една четвърт български. Има усещане за български. Да, Но не точно български, да. И сега, нали, ние говорим, ние опитваме с теб доколкото можем, нали, да говорим за някакви абстракции, свобода, а, законност, а, визия, мисия, визия за кауза. Бъдещето, каузи, да, някакви такива неща, нали? А от следващия имаш... <съща> Хора стесли тесли вече, готови а, а, да кълцат. Джендър. Нали, <съща> къде си тръгнал ти, бе? Нали? И нали, наистина копейки на нали, нали, и казва нали, тук, окей, даже не само, а, евро, какво беше там, нали, за това сега не могат, тия неговите фрази са толкова безумни, че те не могат даже да бъдат, нали, в смисъл, е, не, възм... не е е подлога. В смисъл, не, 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 не там нещо свързано... Нали, Еврораст. да, нещо там за еврогейовете, нали, за краварите. Много, много, аз съм, разсъждавал съм, защо трябва да обидиш някого. Нали, как точно обижаш някого, ако го асоциираш с Америка, наричайки с щатите, наричайки го кравар. аз това не го знам. Мен не съм ме до сега на кравар. То краварите са американците, разбираш. Боже ми ли, защо? Ама чакай, България е земеделска страна. Ние сме имали нали, животновътство, говедовътство, сме имали и все още имаме. В смисъл, американският кравар, да, може би, наистина, за един български нали, говедовът, животновът, може би е обидно да гледа начина по който американският животновът си върши работата, фермерите, нали, така наречените, ама му обидно не защото са американци, а защото в България нали, нещата са малко по-различни. И идва Коцто и казва, нали, там е лошо. Абе, Аланколо, ти какво направи за да е добро? В смисъл, Нали, златото от Челопеч, не знам какво там. Нали. Идва след това Бионя, другия от историческия парк, нали. уважавам го колкото пъти съм го поканил, ми е бил гост Ивлин Михайлов и развива тезата как всичко е отвратително. Ядем отрови. Всички пар безусловно крадат. Нали. Не може да изградиш ти политическа кампания върху тоталното отрицание. Е, явно може, защото тези е, хора да. си имат своите последователи. Да, да. И затова, нали, затова, като ги говорим тези неща, ние с теб разбираме втория план. Да се чувстваш свободен наистина в свободна държава. В нали, Land of Free. Да се чувстваш свободен. А не да се чувстваш свободен в държавата на Пеевски, Вълка, Черепа, Мустака, Коцто Копейкин, Бялата Златка, нали, И всичките тези специфични е... герои. Персонажи от мизан сцена. Братя и сестри, ако епизода с но е харесал, може да дадете малко доверие и на епизодите с Антон Иванов и Мартин Петрушев. Те ще ви излязат ето тук. Споделете два часа от живота си с YouTube канала Чефо и по рейцата едно на едно. Чао!